писаме вече от тия умници. Здрасти, ма, Марике, какво правиш, ма? Какво искаш, бе? Един телефон, най-добрия ми покажи. Ето е струшен, искаш ли го? Не, ти трябва. Ето, това е iPhone, Да, ти трябва. да, трябва ми. Ето един iPhone. Колко? Хиляди! Един, две, Ау! три. Да, фонарта! Колко искаш му? Айде, взимай ги, благодаря. Ай, тръгвай се, че ме писа от вас! Ай, чао. Да ти смачи, малко възбиваме. Ей, да се върна на работа най-после. Той свърши тези дни, много бързо е. Трябва да се пасам аз. Да се върна селчето. Вече не може. Що? Защото 7 дни срок на годност има. Така ли? Да, много ясно е. Ами другите телефони колко бяха? Същите, само че по 9 дни. Бе, дай се го върна. Какво му има, е? Гледай, нищо му няма. Нищо му няма ли? Нищо му няма, гледай. И гледай, натискам го, работи си. И вече не можеш да си вземаш парите и да го връщаш. Сега вече продаваме нови напитки. Аз не мога да платя. За тебе ще е безплатно. Добре. Това премието е много неполезно за нечовешкото организъм. Защо? Нали не сме човешки? Защото има кучешки лайна вътре. Така ли? Да, много ясно е. Защо не са кучешки? Ако Тук, бе! Чао! внимавай малко е. Да го видим това. Тропикала при мен. Това няма нищо. Боже, никой няма да си взимам такива. Разказах се живота.